Така, извинете, ако, в смисъл, ако не успея да ги слея двете, ще ги кача по-отделно, но извинете все пак, но както и да е, сега ще продължа с клипчето. Да знаете ли, това може да е втори клип или ако успея да ги, нали, да ги смеся в качването, защото няма да обработвам за толкова не, за такова малко нещо. Или ще е отделен клип, или ще си е към миналия. Вие, нали, ако го гледате и знаете вече и така. Това е от кутията изрезка, която е ветрило на Wings, общо за трите. Червенко е на Барби розовко. Същото на розовко от кутията, нали, Cherry Queen. Беше такова и така. Това ще го правя на вана за кукли, ще измисля къде да го сложа, ще сложа други неща, но ще видите как и мивка и всичко ще сложа тук, но това е килимчето им. Просто нямаше къде другото да го сложа. Това съжалявам, ако виждате кукли, но тук някой съм ги сложила, нали, като за шкаф. Не. Иначе ако снимам въобще филма, ще съм и на друго място и така. Няма, нали, да ги виждате така размешани. Така просто да има къде да ги сложа. Защото няма много обширно, съм си подредила стаята и така не е започнах. Тук това е килимче нарушен. Това е килимчето нарушен на стаята на Уинксите, нали, които са Блум, Лейла и Флора. Стената само пада така. Една пръчка, истинска е за кучето на Аби, домашния и любимец. В стаята така поставка, дето е пластмасово такова, дето като малко го цветях, но си го намерих. Това е поставка на кола, нали? Да си... ръката, нали, в банята всеки има, е така да си ги... Засещате се, затъркат. Та така, това е, нали, това е вана за възрастните, ще го направя и за тинейджърките, нали, но това е за малките деца, ваничка, която е такова за пясък, фигурка на рибка, но това се едно има ваната на малките, нали, под душа, ще го измисля някак си за големите, така ще се побере и така. Това е от вилата, също взех такъв от старите играчки на братовчет ми, който е на 18 години, тогава е бил малък. Това е, той има други момчешки, но не исках да ги взима, по-големички са. Като станци такива работи, взех тази, която е багер, все едно тук, все едно такъв, понеже никой не може да влезе, дори малките кукли, играчките им дори не могат. Все едно е такъв, натискат го и е така, смисъл, сам си работи, като те го натискат отгоре, нали, ходят след него, такъв мини багер в двора им. Това е стената, смисъл само малките да минават за игричка, нали? С украса от лего там от вилата, дед го взех същото. А тези са, не са от вилата, са от тук си ги намерих. Едно гущерче, ако го виждате, жълтичко, което лази по зелената част, понеже не можах да ме разлепих по единични зелени. И го направих то да лази с едно истинско или декоративно. Декоративно, да, и това е съвсем наистина декоративно. Не знам какво животинче, но си го намерих такова със старост, с закачалчица отгоре. Това е за пак от лего от вилата. А такова на децата като това да си го возят малките деца, нали, от къщичката. И мисля, че всичко ви показах. Да, в магазина. Сега и една пръчка тук. Къде е пръчката? Ето, тя трябваше тук да стои, но сме изритали близо до гардероба, като, нали, отваряме. Ето я пръчката. Тя също е истинска, тук на двора стои, да си... Нали, просто на двор, понеже това е двор, нали, се едно зеленина и така. То наистина има зеленина, то така е навсякъде, все едно не е килим, така. Това също го взех от вилата, но е малко щупенко, ако забелязвате, но аз на място съм сложила цената. На щупеното, понеже не мога да напиша, понеже, нали, не ми се вземаше маркера от чантата, 8 долара, да, долара. И е такова вратолетче за игра, такова, нали, знаете, дроновете, но са едно такова ефтинко, не е много скъпо. Смисъл, такъв неоригинален дрон или нещо такова, да си играят малките. Не, просто обикновено да го хвърлят такова от ефтините, все пак е само 8 долара. Така, нали, рушен, да видите от кутията, че съм изразила. Cherry Queen, тук с едно магазина и това е му фирмата или нещо подобно. И тая картина, ако не съм ви я показала миналия път, а може да съм ви показала, но ето и отзад, май ви я показах всъщност, е автори, но пак от кутия за бомбони съм изрязала, нали, на рисунката и така. Само да ви кажа, че ще се продава. Ето тук е едно сметало, което ми е от малка, но тук за украса на магазин все едно съм го сложила и така.
да се катерят малките, нещо подобно, като стълбички в площадка. Нещо такова вътрешна площадка, но само с една катерушка, защото не ми се прави парти клуб и така. И да знаете, че, нали, както ви казахме и на ото видео, все едно от тези неща имах много бройки, но все едно само те са предложени отпред. С цените ще има много други неща в магазина, които ще сложа, като това нови, ако измисля място къде да ги сложа, и ще има къде да се продава с цени, аз понеже не мога да надписвам, ще ви ги казвам така направо, на място ще ги измислям, сега се сетих де, но как беше цената, но на място ще ги измислям и така. Цените на нещата, играчки, различни работи, така ето къде ще чупенко, така. А да, поставките са тук, нали, с закачалките. Едната е с турбата им за пазаруване, която от първото ми такова набила. Първото ми от Лего събрано и така. Първата ми, нали, част. И да, и аз то сложила съм го като за тяхна турба за пазаруване. Тук отзад, тук, понеже няма място, тук, нали, това е извън играта. Просто така си сложих ногтите кърпички. Тук си го сложих в стаята на Барби, Аби и на едното малко момиченце. Или коя беше, забравих точно. И така. Така. Ето, ако миналия път съм забрала да сложа четката за коса на Барби, ето я тук и така. Гледайте и другите ми клипове, харесвайте, коментирайте и се абонирайте. Довиждане!